А дали сме префърли бацила? Всичките. Няма значение. Това ние сме си едно чело. Краси каза как ще реагираш. Не дей, що така грубо са? Сядай. Виж ще ти кажа как изглеждаш отстрани. Не. Днеска позна как ще реагираш. Как изглеждам? Отстрани как изглеждаш? Как Ма влез. Влез, че направя. Добре. Чакай, първо иди там да влезнеш като ората, такова. Чакай. Аз как изглеждам? Ама дай ще седна на твоето бюро. Добре, ела си ни тук. Чакай, бе, спокойно бе. Не бърза. Леко. Чакай бе, спокойно бе. Се отрепеш! И тия орица са на заплата, гледат да свършат работа. Какво правиш сега? Краси. Значи аз ти влизаш. Да. Краси. Добър вечер. Крем за ръцете. Крем. Абе, нямате ли някакъв крем, ще ми сухи пръсти? Стига. Ванка, я пей. Хайде. С кой режисьор работи, бе? Може ли 5 билета Кой режисьор днеска, бе? Престани. Кристияне, ти ли си? И не викай добър вечер, ще ми говориш с любов, ясно ли ти е? Има ли странен балет? Кой му звъна телефона? билети за концерта 5? Врачанска вечер ли ще ме имитираш? Билети има ли за концерта? Ела сядай. Евгений, какво става с концерта? Айде, ела сядай тук. Ела сядай. Какво става с концерта? Подписали договора с